Хороскоп Скорпион 2025. Нови цели и съществена промяна в ежедневието. 2025 година ще бъде изпълнена с възможности за личностно и професионално израстване за хората със Слънце в Скорпион и тези с Асцендент Скорпион. Тази година обещава да донесе важни трансформации, нови начала и моменти за самоусъвършенстване. През май Сатурн ще премине в знака на Овен за около 2 години и половина, активирайки шестия дом на Скорпионите, домът на работата, здравето и ежедневните отговорности. Тази позиция ще постави акцент върху професионалния живот и физическото състояние, потиквайки Скорпионите да работят усилено, да изграждат устойчивост и да обръщат внимание на здравето си. През юни Юпитер ще навлезе в Рак, свързан с техния 9-ти дом, дома на знанието, пътешествията и духовното израстване. Това ще донесе вдъхновение и желание за учене, разширяване на мирогледа и нови възможности за лично и интелектуално израстване. Кариера и финанси. През 2025 година кариерата на Скорпионите ще се развива стабилно, като ще има възможности за растеж и преодоляване на важни препятствия. Сатурн в шестия дом ще внесе фокус върху отговорностите на работното място и ще подтикне Скорпионите да изградят дисциплина и структурираност. Тези, които са склонни да работят усилено и да обръщат внимание на детайлите, ще бъдат възнаградени с по-високи постижения и признание от колеги и ръководители. Ако Скорпионите търсят нови възможности, ще имат шанс да се издигнат кариерата си чрез последователност и упорит труд. През юни, когато Юпитер влезе в 9-тия дом, ще се появят възможности за професионални обучения и участие в проекти с международен характер или свързани с пътувания. Това ще помогне Скорпионите да разширят своите знания и умения и да създадат нови професионални контакти, които ще бъдат полезни за кариерното им развитие. Финансово, 2025 година ще бъде стабилна година, но ще бъде важно да се избягват импулсивните разходи и да се планират добре инвестициите, за да се поддържа дългосрочна стабилност. Любов и взаимоотношения. 2025 година обещава динамика в любовния живот и взаимоотношенията на Скорпионите. За тези, които са обвързани, ще има възможности за по-дълбока комуникация и укрепване на връзката с партньора. Възможно е също така да се сблъскат с моменти на предизвикателства, които ще изискват търпение и разбиране. Сатурн 6-тия дом ще подтикне Скорпионите да работят върху баланса между личните и професионалните си ангажименти, което ще помогне за хармонията в отношенията. За необвързаните Скорпиони годината ще бъде изпълнена с нови възможности за романтика, особено след преминаването на Юпитер в 9-тия дом през юни. Този транзит може да доведе до срещи с хора, които споделят сходни интереси и ценности. Връзките, изградени през този период, ще имат потенциал за дълготрайност и могат да се основават на по-дълбоки, духовни, интелектуални взаимовръзки. Здраве. През 2025 година физическото здраве на Скорпионите ще бъде под особено влияние на Сатурн в 6-тия дом. Този транзит изисква изключително внимание към здравословните навици и редовни медицински проверки, особено при работа под стрес или претоварване. Скорпионите ще бъдат подтикнати да се грижат за физическата си форма и да обърнат внимание на баланса между работа и почивка. Избягването на прекомерно натоварване и създаването на стабилни навици, като балансирано хранене, упражнения и добро време за почивка, ще бъде ключово за поддържането на добро здраве през годината. Скорпионите, които вече са се ангажирали с здравословни навици, ще видят положителни резултати и подобрение на общото си физическо състояние. На тези, които все още не са, ще им се наложи. Психично здраве и благополучие. На фронта на психичното здраве 2025 година ще предостави възможности за самоусъвършенстване и емоционално изцеление. Сатурн 6-тия дом може да доведе до моменти на стрес и усещане за натиск. До това ще подтикне Скорпионите да търсят начини за управление на емоциите и намаляване на стрес.
Юпитър в деветия дом през юни ще донесе вдъхновение и желание за духовно и философско осмислене на живота. Скорпионите ще бъдат привлечени от нови практики и дейности, които ще им помогнат да постигнат вътрешен мир и по-голяма яснота. Възможностите за лично израстване ще са налице и ще подкрепят психичното благополучие през цялата година. Образование. За скорпионите, ангажирани с образование, 2025 година ще бъде година на разширяване на знанията и укрепване на академичните цели. Сатурн в шестия дом ще насърчи дисциплина и целеустременост, което ще помогне на учениците и студентите да постигнат желаните резултати. Скорпионите, които се занимават с интензивно обучение или подготвителни курсове, ще се възползват от тази енергия, която ще ги подкрепи в усилията им. С преминаването на Юпитър в деветия дом през юни, скорпионите ще имат възможност да разширят кръгозора си чрез допълнителни академични проекти, чуждестранни програми или изследвания. Юпитър ще даде възможности за учене, пътуване и духовно осъзнаване, които ще обогатят перспективите им и ще създадат основи за бъдещи успехи. Заключение. 2025 година е изпълнена с нови възможности и предизвикателства за скорпионите и за хората с асцендент скорпион. Сатурн в шестия дом ще ги подтикне към самодисциплина, професионален растеж и грижа за здравето. Това ще бъде време за поемане на отговорност и изграждане на устойчиви навици, които ще подкрепят дългосрочния успех. Юпитър, деветия дом, ще донесе вдъхновение, разширяване на знанията и духовно осъзнаване. През годината скорпионите ще се радват на нови възможности за развитие, ще преодоляват препятствията и ще укрепват връзките с близките си. Благодарение на своята решителност и способност да преодоляват трудностите, скорпионите ще успеят да извлекат максимума от тази година и ще постигнат устойчиво благополучие във всички сфери на живота си.